Ето и видеото на 25-ти ли е днеска? 25-ти 14-та година с скулптор Жеко. Благодаря. От галерията в Раднево, Раднево. От село Знаменосец. Да. Благодаря. И нека бъди светлина. Съгласен съм. И показваме пак нашата църква, близо до нашата къщичка в Манор. Manor House. Manor Park. Manor Park. Да. И гробището от повече от 250 години. 300 години. Ето. Пак се връщаме към църквата. Наистина се струва. Сега, коя посока си избираме? Има доста посоки тук. Ако и да, да си изберем, също ще направим завъртането и ще се върнем от тук, повече няма да се връщаме. Ето. Как изглеждат? Но давай вперед. Последните къщички на хората. А тая тук 31 години на 97 година. Виж колко. Да. Съчетание между хиляди години и съвременици. Това е едно добро съчетание, според мен. Ето как изглеждат. Това е скулптурка от коя година? Виждаш ли някъде? Не. Има някъде написано, но... Няма ли. Ето, тук е по-ясно. 1889. Значи, основно са преди 150 години. Когато короната е тежала на много места. Нали? И протежестта и са изплували панди. И е можело да финансира подобни мащабни проекти. Точно, не са не са мащабни, защото... Тогава, по това време, нашите прадеди са живели в землянки. И са финансирани единствено да се вземат яйца и мляко. Защо? Това е било турско робство тогава, по това време. Да, да, нещо такова. Е, не, защото те са пак са били Казалън, Калофер, са съществували така будни. Горе в Банско. Банско имало такова едно подземя, в което турски крак никога не е спал в Банско. Знаеш ли го това нещо? Не е вярно. Никога не е приспивал там. Не се е връщал в Разлог. Ето, всяко село по моя край го има това. В Разлог. В това село турчи не е спал. Ме къде са спали? В Разлог. Небето ли са спали? В Разлог. Слизат през деня, обаче вечер не остават там, защото... Их затолят. Да, изчезват. Изчезват безследно. Изчезват безследно. И някъде в... Нищото.